Чувстваш ли се без енергия и желание за нищо? Това може да се дължи на различни причини, като негативни емоции, хронична умора, недоспиване, стрес. Но каквато и да е причината, тази кратка тест медитация може да ти помогне да се почувстваш по-добре и по-енергичен. Аз съм Гергана Радович, холистичен терапевт, специалист по съня и автор. А сега потупвай заедно с мен, като повтаряш на ум или на глас след мен. Върху меката странична част на дънта. Въпреки че нямам енергия и се чувствам изморен, аз избирам да се освободя от всичко, което ми тежи в този момент. Въпреки че нямам сили и желание за нищо, аз избирам да потърся източника на енергия в себе си. Въпреки че ми липсва достатъчно енергия, тук и сега избирам да я потърся дълбоко в себе си. На върха на главата избирам да се чувствам спокоен и свързан с тялото си. В началото на веждите пускам притеснението и всичко, което ме дърпа надолу в този момент. Отстрани на окото избирам да се свържа с моя вътрешен и неизчерпаем източник на енергия. Под окото избирам да съм спокоен и отпуснат. Под носа избирам да се чувствам силен и вдъхновен. На брадичката каня всяка моя клетка да се свърже с моя вътрешен източник на енергия. Под ключицата мога да се свържа с енергията в себе си. Под мишницата избирам да вярвам в себе си. Спри да потупваш и си поеми дълбоко дъх. Вдишай, издишай. Обърни внимание как се чувстваш в този момент. Усети енергията и увереността в себе си. Можеш да се върнеш към тази тест медитация винаги, когато пожелаеш и винаги, когато имаш нужда от повече енергия.